Аз имам рак. Ти също имаш рак. Всички, които гледат този филм, в този момент имат ракови клетки. Всяка минута тялото ни произвежда ракови клетки и всяка минута имунната ни система ги разпознава като заплаха и убива. Както казва Питър Атия, всички имаме рак. Разликата е, че искаме да умрем с него, а не от него. Всеки от нас има приятел, близък или роднина, загубил битката с един от 4 конника, както ги нарича Питър Атия. Болести свързани с сърцето, рак, метаболитни болести или болести на менталната система. В първия епизод на тази серия говорихме за болести свързани с сърцето. В този епизод ще говорим за рак. Въпреки милиардите наливани за изследвания, нови технологии и стотици открития на медицина 2.0, жертвите на рака не намаляват. Да спи зло под камък. Тази стара проговорка, много често придружена с почукване на дърво, изчерпва всичко, което най-често правим, за да избегнем срещата ни с тази болест. Ние сме обърнати към тази заплаха, която е най-близко до нас. Нали? Така, това очите ни са насочени тук. Каква е тази опасност, която е зад гърба ни? Тя приближава ли се или стои далеч? Това е много важно нещо, което искаме да знаем и което е предмет на медицина 3.0. Окей, как става обаче това нещо? Как медицина 3.0 може да разбере коя заплаха, къде се намира и в кой момент? Инструментите са няколко и тук сме се събрали в клиниката Превентика точно за такива инструменти да говорим. Това не е нищо ново, в света съществува отдавна термина и науката за превенция. В момента обаче технологиите и науката ни позволяват да сме все по-детайлни в нашето разбиране къде се намират тия заплахи. И какви са инструментите, с които работим? Първото е оценка на риска. Да знаем коя от тези заплахи, болести е най-голям варианта, шанса да ни сполети първа. Второто нещо е да избереме скрининг или тестов подход, с който да тестваме своевременно заплахата. Тя повишава ли се или е същата, или стои неизменна. Какви са тестовете? Има стотици и десетки все по-точни тестове, които ни предоставя медицина 2.0, което не е непременно оптималното за нашия случай. Ако аз отида и питам на каква честота трябва да ми се направи определено изследване, те ще ми кажат: Дойч, ти, обикновено така ми казват всъщност, Дойч, ти си здрав, няма нужда от това изследване да си го правиш още. Тоест, какво става при медицина 2.0? Ние чакаме някакъв симптом, ние чакаме някаква причина, за да отидем да се тестваме. Тук става обратното. Искаме да се тестваме без причина и без симптом. Просто да пипаме в тъмното и да видим къде са тия 4 конника. Ако нещо някой се е приближил от тях, без да сме го усетили, ние ще го хванем първи. И защо това е много интересно и важно? Защото темата днеска е рак. И рака се оказва, че почти всички видове рак, хванат ли се на време, са лечими в много голяма степен, ако не и в пълна. Рака на дебелото черво, за който аз много ще говоря днеска, защото лично съм свързван с такъв пример съвсем скоро. Мой приятел си отиде, просто защото се оказа, че има рак на дебелото черво в 4-та степен, където много неща не могат вече да се правят. Тоест нямаш много опции. Ако си говорим за скрининга на рака на дебелото черво, той е изключително важен. Защото има едни такива състояния при него. Ако можем да кажем нещо хубаво за този рак, е, че има лезии, които са предракови лезии. Като сератните полипи, аденомите и други видове лезии, които ако бъдат открити на време и бъдат премахнати, реално
риска от развитието на рак става нулев. Колоноскопията, разбира се, малко плаши пациентите, защото е по-инвазивно изследване. Ако говорим за скрининг, има и друг начин за по-лесен скрининг, който може да я насочваш към колоноскопия. И това е фекалния хемокол тест, който може да бъде проведен и вкъщи. Много пациенти могат лесно да си го проведат, който да ги насочи вече за колоноскопия. Но като цяло Европейското научно дружество препоръчва по гастроентерология, препоръчва след 45 години да се направи колоноскопия при всеки пациент. Преди беше след 50, сега стана 45 годишна възрастта, която всеки един пациент трябва да направи колоноскопия. Дали мъж, дали жена, нали, това е скрининг. А вече пациентите, които са с оплаквания или които са фамилно обременени, при тях колоноскопията е задължителна. Има програми в много държави. Тук България изостава, защото България няма национална програма за скрининг за рак на дебелото черво, както в много други държави европейски, които имат програма и пациентите минават на колоноскопия, когато навършат тази възраст безплатно. Когато е въведена тази програма в Япония, рака на дебелото черво през 78 година, мисля, че беше, или бъркам точно годината, е намалял с 70%. Ако говорим за рискови фактори, затлъстяването, неправилния начин на хранене, вредните храни, те са рискови фактори за развитието на колоректален карцином. Има генетични фактори, в момента могат да бъдат проведени и изследвания генетични, които са свързани с повишения риск от развитие на колоректален карцином. Все повече и все повече се говори за нещата, които съдържа храната. Дали съдържа хормони. Защото, примерно, това вече е нещо доказано. Тоест, ако ние приемаме храна, която съдържа хормони, най-често това, за съжаление, е по отношение на месото, и когато ние екзогенно, външно приемаме хормони, това по някакъв начин може да доведе до развитието на малигнено трансформирани клетки. Тоест, ние може да развиеме рак на гърда. Не само рак на гърда, всякакви различни видове рак. Тоест, много често, когато сме на преглед, ни питат за нашите родители и прародители, знаем ли от какво са боледували, от какво са починали. Това е първата стъпка и първият скрининг за информация, която е изключително важна. За щастие днес разчитаме не само на нашата памет, а и на генетични тестове, които дават прецизна информация за нашата предразположеност да развием конкретен вид рак. Хубаво е да се започне при пациенти, които нямат абсолютно никакви оплаквания, нямат в семейството си близки, които да са умрели от рак на простатата или да имат такива, които са с рак на простатата. При тях над 50 годишна възраст е прието едно такова становище да започнат прегледите. Те да бъдат всяка година да се пуска и при вече по-съмнителни стойности да се провеждат или други изследвания, или да започне по-честичко, горе-долу през 3-4 месеца да се пуска този простатоспецифичен антиген, да видим на къде варират нещата. А ако вие сте пациент на 55 години и трябва да изследвате така наречения простатоспецифичен антиген и го следвате за първи път, хубаво е той да бъде до 2 и нещо. Да. При 60 годишните вече нормата достига даже и до 4. Да. Но при по-младите по-ниски са стойностите. Искам да подчертая дебело, защото в България мъжете са дискриминирани на тая тема. Все повече имаме рак на гърда и при мъжете. Това е статистика, която така е доста красноречива в последно време. В Европа, говоря за останалите европейски държави, най-вече за държавите от западния свят, които са с по-висок стандарт на живот, там карцинома на гърда при мъжете нараства изключително много като честота. Едни от причините, така набързо ще ги нахвърля, това са храната, начина на хранене, начина на живот, също така
много големият брой вече в Европа хора, които променят своя пол и знаете, терапията е свързана с приемането на хормони, екзогенни хормони, което води до така доста големи промени в организма, които все още не са добре изучени. Както ви казах, това е те са една от основните застрашени групи. И аз се срещам ежедневно с такъв тип пациенти, които казват, ами имаше нещо, баба ми умря от нещо и ни казаха, че е на гърда, а други казаха, че е на стомаха, ама то, нали, знаете, едно време и така. И тогава наистина става много сложно. Ние няма как да сме сигурни, че тази жена има наследственост всъщност, има ли family history. Дори хората, които разчитат човешкия геном, професор Франсис Колинс, който има една блестяща книга The Language of Life или Езикът на живота, която разказва цялата тази инициатива на човешкия геном, всъщност казва, това ви е първата стъпка за персонализация. Родословно дърво с хроничните заболявания, от които са починали вашите прародители, в смисъл предишните поколения. Това е много важно. Днес обаче можем да проследим на базата на тази информация, да надградим с една по-голямо задълбочена картина и това е, когато, примерно, аз имам фамилна обремененост от някакъв тип онкологично заболяване, невродегенеративно, метаболитно, в резултат на такова родословно дърво, аз мога да си направя генетични тестове. И тези генетични тестове в 100% сигурност могат да ми кажат, че моята предиспозиция, примерно, към определен тип рак, към определен тип онкологично заболяване, към определен тип метаболитно нарушение, диабет втори тип и така нататък, всъщност се определя от специфични мутации. Сега тук идва другия момент, в който това, че сме предиспозирани, не винаги означава, че ние на 100% ще проявим това заболяване. Напротив, това е едно много важно знание, което може да ни насочи в цялостната превенция след това. Защото това да имаш предиспозиция не означава, че ти си развил заболяването. Това означава риск от развитие на това заболяване. Ако човек вземе мерки да се профилактира, превентира, да си прави необходимите тестове за диагностика поне веднъж в годината, той може никога да не прояви тази фамилна обремененост, генетична обремененост. И това е много важно. Затова, когато комуникираме силата на генетичните тестове и за такава превенция на онкологични заболявания, на заболявания, които не са асоциирани с някакви тежки мутации, т.е. над 90% от всички заболявания в човешката популация, всъщност ние можем да имаме информация за така наречената предиспозиция, което е много голямо знание с огромна добавена стойност за това какви програми след това на превенция ние можем да вземем за своето тяло и за своите бъдещи поколения или поколенията, които вече са след нас и са около нас. При жените с фамилна обремененост, естествено, ние сме много по-зорки и много по-съсредоточени, защото при тях шанса да се развие карцином на гърда е доста по-висок. И там генетичните изследвания играят много важна роля. Едно от златния стандарт, бих казал, изследване, което се прави в цял свят по отношение на рака на гърда, това е мутация по BRCA1 или BRCA2. Това са две генни мутации, които, за съжаление, ако се окаже, че жената има мутация по един от тези гени, ние, освен обикновените изследвания като ехография и мамография, може да включим и ядрено-магнитен резонанс. Интервала на проследяване се променя изключително много, така че това са едни специфики, които са важни да се отбележат. Ако говорим за жени, които не са фамилно обременени, аз бих препоръчал жени, които са над 40 години, задължително да започнем с една мамография. И смятам, че така една от основните причини в България да бъдат изтървани толкова много карциноми на гърда, за съжаление е това, че всички жени се пращат единствено на ехография. И няма диференцираност кога една жена трябва да се прати на ядрено-магнитен резонанс, кога на мамография, кога на томосинтеза, кога на ехография. Диагностиката на гърда се разви прекалено много и ние трябва да сме в час с всички тези неща, които се случват, за да можем да предлагаме адекватна помощ като лекари. Има много видове
рак, които могат да ни съкратят или прекратят живота. Но без значение от вида, все още имаме страшно много неща, които сами можем да направим. Неща, които са безплатни и са абсолютно в наш контрол. В нашата практика наричаме тези неща темели на здравето. Това са дишане, сън, движение, хранене и осъзнатост. Всичко, което успеем да подобрим в тези 5 темела, тези фундаменти на здравето, се умножава върху нашето качество на живот и върху цялостното ни здраве. Нашето тяло, всичко в нас иска да е здраво. Здравето е нашето естествено състояние. Нашата задача е само да му помагаме, да му позволяваме да осъществява тази своя мисия да е здраво. Разликата между да чукаме на дърво и да спи зло под камък с медицина 3.0 е това, че медицина 3.0 е активна позиция. Не на изчакване, не на пожелание, не на страх и на съмнение и притеснение, че това може да се случи и на нас, с информирани решения и с поставяне в календара на важни тестове, на важни процедури, на скрининг, преди изобщо да имаме каквито и да е симптоми. Откъде ще започнем, няма никакво значение. Аз ви препоръчвам горещо да започнете с колоноскопия или рака на дебелото черво, но няма никакво значение. Приложете същата схема със всеки един от видовите рак, който е с по-висок риск във вашата ситуация. А до тогава да спи зло под камък.